Николина Бечева Петрова, работя в катедрата от 31 години. От около 20 години съм старша медицинска сестра. Започнала съм като естествено редова медицинска сестра. Работила съм всички обекти, като приемане, обгрижване на пациенти, грижа за пациентите до кардиопулмонална реанимация. Аз избрах професията, но в няколкото месеца след това тя ме избра мен. Аз съм икономист по образование, след това за мое лично удовлетворение учих и започнах като медицинска сестра. Като много млада медицинска сестра се наложи кардиопулмонална реанимация на млад пациент, който всъщност беше на ръба между живота и смъртта. Излизайки от работа, аз вече се чувствах много удовлетворена от това, че съм била съпричастна в връщането към живота на младия пациент и това удовлетворение всъщност ме накара, ме вдъхнови и аз продължих сестринската професия. Няма голяма и малка благодарност. Всеки пациент, изведен от реанимация, е една наистина много голяма благодарност. Защото когато медицинската сестра идва и дава всичко от себе си за лечебния процес, за обгрижване на пациента и види, че пациентът излезе от терминалното състояние и се изкарва извън реанимация, това е много голяма благодарност.